Българската национална телевизия представя чехословашкия сериен филм Арабела. В предния епизод се запознахме с разказвача на приказки господин Майер, който намира вълшебно звънче. При позвъняване се появява приказният магиосник Румбурак, за да изпълни всяко негово желание. Господин Майер обещава на децата мечок от стрелбището. Не успява да улучи и решава да се научи да стреля. Магиосникът Румбурак го пренася в света на приказките, където господин Майер застрелва огромен вълк. Румбурак не остава доволен от постижението му. Оказва се, че не е обикновен вълк, а говорещ вълк, който е важен герой в света на приказките. Тогава Румбурак разбира, че го очакват големи неприятности. Отмъщението на Румбурак. Втори епизод. Как застреляхте единствения говорещ вълк в цялото кралство? Ама аз не съм го застрелял, ваше величество. Убих го господин Майер. От света на хората. Повикаме с звънчето и затова изпълних неговото желание. А как е взел звънчето? Моят предшественик, вълшебникът Хехота, загуби звънчето в света на хората преди около 300 години. И сега Майер го е намерил. Повикаме и искаше да го научи да стреля. И вие му позволихте да застреля говорещия вълк? Безобразие! Ваше величество, аз нямах представа. Веднага му взех звънчето. Какво ще стане с червената шапчица? Кой ще й казва, ушите ми са големи, за да те чувам по-добре, а? Не знам, ваше величество. На какъв пост е? Той е мой помощник, ваше величество. Магиосник втора категория. Скоро трябваше да получи повишение. Повишение. Предайте вълшебното на метало и вълшебният пръстен. И звънчето. Но... Сега... Слушам. Ами аз какво ще правя? Ще заместите вълка. Ще чакате червената шапчица в гората, ще изядете баба и така нататък. Ама, не мога. Аз съм дипломиран магиосник. Вече съм решила, господин Виго. Ще съжалявате. И най-вече кралицата. Ще й покажа аз. Чухте ли, че превърнали Румбурак във вълк? Не думайте. Ага. И защо? Това не разбрах. Това не е ли той? Не е ли той? Господин Румбурак, вие ли сте? Да. Хайде, нека влезем вътре. Бих искал да ви помоля за помощ. Ама разбира се, с удоволствие ще ви помогна, заповядайте. Невестулка, мравка, таралеш и рак. Нека от вълка пак стане Румбурак. Какво сте ме зяпнали? Ама кажете ни какво ви се случи. Бях унижен. Това беше най-голямата обида на магиосник в историята на света на приказките. Така ли ще оставите нещата? Ако излезе истина това, което бях чул от господин Виго, дните на кралицата са преброени. А какво ви е казал Виго? Веднъж разправяше, че неговият предшественик, Хехота, имал замък в края на гората. Хрумна ми, че там трябва да е останало нещо от него. Само дано не си фантазирате. Моля ви се! Ако ми помогнете да намерим замъка, ще ви издигна до придворна магиосница. Защото само след 3 дни светът на приказките ще е мой.
Така, хайде вие, принцеса, опитайте се да кажете четири крак вълк във всичките му форми. Четири крак вълк? Четири кракия? Четири краките? Защо не четири кратият румборак? Принцеса, отново ли ще ни прекъсвате? Господин Виго, нима не знаете, че румборак ухажваше Арабела? За разлика от теб, аз не се интересувам от такива ухажори. Вече установих, че нямам за какво да си говоря с него. Румборак говори все за своите важни дела. А пък ти само за сватба мислиш. Какво говориш, моля ти се? Толкова си отнесена, че нищо не разбираш. Дами, престанете. Имаме час по граматика. Вижте, румборак. Вече не е вълк. Каква дързост! Нарушил е заповедта на кралицата. Ето, сигурно е това там. Тук свършва нашият свят на приказките за деца. И натам започва света на приказките за възрастни. Дръжте се! Кацаме! Внимавайте, да не се блъснете! Не се бойте! Не ми е за първи път. Страшничко си беше. Хей, има ли някого? Изобщо не вярвах, че ще го открием. Има ли някого тук? Че кой би живял тук? Онзи, Хехота, все е имал някакви слуги, нали? А, ето, все пак има някого. Какво желаете, господине? Елате. И прибери това купито. Че ще ме спънеш? Да. Този малкият е мекота, а този пекота. Пекота. А това са фекота и екота. Ами ти? Блекота. Вълшебникът Хехота е бил луд. А, други слуги има ли тук? Бяхме повече, но след като загубихме господаря. Загубихте го? Нали приказните герои не умират? Така е, но се отекчи. Живях 1000 години и един ден се превърна в горско ухание. Нали ви казвах, че е бил луд? Аз съм новият ви господар. Покажи ми замъка. Добре. Къде сме? В тайната зала, господарио. Колега, елате да видите. Мислих, че вълшебните на метала са само две. Това на Виго и моето, а тук има и трето. Вижте, това е... Това е летящ куфар. Има повече неща, отколкото ви трябват. Вижте... Два пръстена. Ще съм по-силен и от Виго. Той има един. Я да видим. Дали действа? Блекота, кликни! Работи! Чудесно! А това пък какво ли е? Но това...
Не може да бъде. И това работи. Почисти. Слушам. Искате ли да видите какво прави принцеса Арабела? Колко е красива. Дори не подозира, че скоро ще е моя съпруга. И как ще го постигнете? Който пита бързо устарява. Назначавам те за личен слуга. И нека това е последният път, когато те заварвам в кухнята. Но, мамо, толкова е интересно там. Сега пекат Елен и аз. Арабела, примири се вече, ти си принцеса. Работата и грижите са за обикновените хора. Ако знаеш и само колко им завиждам. Миличкото ми, не знаеш какво говориш. Не ме ядосвай и иди да се измиеш. Не искам да те ядосвам. Най-много те обичам на света. Моята непослушка. Какво търсите тук? Румбурак, как се осмелихте да се превърнете в човек, след като ви наказах да заместите вълка? Вълчата кожа не ми хареса. Каква дързост! Сега ще изпитате на гърба си гнева на кралицата. Стойте! А вие ще изпитате гнева на Румбурак. От този момент вие не сте кралица. Това ще е кралицата. Е, вижте се. Наказвам ви да бъдете такова създание, което да живее в непрекъснат страх от котките всеки път, щом докосне земята. А вие внимавайте да не ви заподозрат. И се дръжте като кралица. По-спокойно де. Ваше Величество, обядът е готов. Мамо, какво ти е на лицето? Не е твоя работа. Не сте настинали, скъпа моя? Да, може би. Татко, знаеш ли кого видяхме? Румбурак. Летеше с онази противна магиосница. Как така? Нима не изпълнява възложените му задачи? Ще го накажа. Интересно, как ще го накажете, като не знаете къде е? Излез. Пристигнахме. Това тук е светът на хората. Виж. Какво е това? Безобразие! Не ви ли е срам да плашите децата? Не можем да се разхождаме с тези дрехи. Ела! Да, господарю. Ваше Величество, да не се преуморите. Работи и не мърмори. Виждаш ли? Крал с слугата си. Такива дрехи ни трябват. Я да те видя. Така, ела. Добре,
Това страноприемница ли е? Ей, така би могло да се нарече. Само че тук настаняването е доста скъпичко. Стига ли? За цяла година. А това е за вас. Но нямаше... Благодаря. Имената, моля. Аз съм крал. А това е слугата ми. Господин крал, багаж имате ли? Моля. Куфари имам предвид. А, куфари. Куфари. Ето ги. Ето, Адамец. Апартамент 111, моля. Моля. След мен. Паркирахте ли? Моля. А, да, отпред. С тези дрехи май не сме много представителни, нали? Вижте, какво ще кажете за това? Ето, това е друго нещо. Какво ще кажете, а? Коронацията на краля на пътищата. Да пробваме. Аз ще съм кралят. Е, да. Ама то... Малко е... Това вече е супер. Да, да, ама... Не. Я, вижте, тук има някаква врата. Само ще надникна. Нещо не са ми удобни. Вижте, елате, тук тече вода от нищото. Стига толкова. Какво правиш? Спри се. Е, добре, ще го... Да, затварям го. Ще желаете ли нещо, господа? Да подсушим колоездача, господин генерал. Ще извикам камериерката. Ти май прекали! Как така ти си генерал, а аз превозвач? Не може така! Подсуши ме! И тялото! И тялото! Ама аз не съм виновен. То само си течеше. Добре, да видим пак. Княз Рудолф на Бермудите. Ще се облека като княз. Ама, това... Внимавай! Какво има? Аз дойдох да взема някакви мокри дрехи на колоездачи. Няма нужда. Това ще е ваше, ако ни обясните някои неща. Но какво? Дай това. Всичко. Научете ме да карам това. Ето това. Да. За толкова, а? Става ли? Защо не? Момент. А, ето я. Божичко, извинете. Нараних ли ви? Не, не, не. Леле, излезли са ви две големи цицини. Няма нищо, няма нищо, няма нищо. Благодаря. Онзи там е колоездач, а пък другият е генерал. Моля ви се. Онзи ли? Глупости, той е водолаз. Най-вероятно е някакъв ексцентричен милионер. И много странен. Защо? Всичко трябваше да му обяснявам. Какво е паста за зъби и за какво е телефонът? Абсолютно всичко. Обаче, най-много го интересуваше телевизията.
Жалко, че не видя това. Професионален шофьор пък кара като левак. Да можеше да ми падне в психиатрията. Взех изпита. Остава ми един и започвам работа. Поздравления. Всеки изобретател е започнал от фабриката. Този тип камери се използват и в нашата телевизия. Да. А мога ли да ги получа на... Как се казва? На картинки. Тоест, брошури ли? Да, искам брошури за цялото оборудване. И също как работи за всичко. Здравей. Здравей, Майер. Дано днес имаш повече късмет. Ами... Виж сега, Карел, режисьорът нареди, че май ще е по-добре да четеш текста. Разбираш ли? Да го четеш за по-сигурно. По-добре, аз изобщо не мога да се съсредоточа. Такава нощ. Каква? Ами, то си е за психиатър, не е за разправяне, тъй че се радвам да чета от някъде. Ето ти текста, хайде. Благодаря. Добър ден. Добър ден. Имаме някакво посещение. Какво посещение? Какво ни пука? Имаме работа. Ела, Карел, да вървим. Ето, целият процес е напълно автоматизиран. Извинете, това е разказвачът на телевизионни приказки, господин Майер, а това е господин Крал, който ще оборудва ново студио. Приятно ми е, Майер. Ама вие сте господин Румбурак? Ами да. Ние се познаваме. Не си спомням. Ама как през нощта ме учихте да стрелям? Спомнете си. Сигурно имате грешка. Извинете, трябва да приключваме. След малко сме в ефир. Благодаря, достатъчно. Как така грешка? Със сигурност. Помните как заедно ще се побъркам. Направо ще се побъркам. Какво ти е? Ама това е Румбурак. Румбурак? Онзи от приказката ли? Ама разбира се. Ти откачи ли? Новият вълк не е ли дошъл? Не, от един час го чакам. Ще излезе истина. Дочух, че от днес вълкът щял да бъде помощникът на господин Виго. Все ми е тая, баба ще мърмори. Стига сме висели тук. Да тръгваме. Настъпи моментът. Подръж малко. Блекота, само гледай. Виж каква каша ще им забъркаме. Ще им дадем заслуженото. Господарю, не вярвам на очите си. Назначавам те за... Как се казва? За оператор. После ще ти обяснявам. Да, господарю. Това е подаръкът за краля. Да има нещо за спомен от мен. А вълкът така и не се появи. Без вълка съм загубена, ваше величество. Признавам, че изобщо не знам какво да правя. Какво е това? Махнете го от мен. Хайде, махнете го. Побързайте, господа. Незабавно махнете тази странна вещ. Насам, моля. Сложете го тук на масата. Помогнете на негово величество. Ваше величество, тук е написано нещо. Прочетете го, де. Ваше величество, слушайте внимателно господин Майер. Той разказва приказки на милиони деца. Трябва да се придържате към неговата приказка. Нищо не разбирам. Абсолютно нищо. Мили деца, ще чуете приказка за лека нощ. Имало едно време едно момиченце. То носело шапчица от червено кадифе. И затова и казвали червената шапчица. Говорят за мен. Един ден майка я пратила. Извикайте кралицата. На гости при баба си. Весело си вървяла по пътя. Защо татко звучи странно? Да, какво му става? Влязла в къщата. Фраснала баба си по главата и мляс. Хапнала я като малинка. Вкусно. Какво? Казала малката и се облизала. Какво? Напила се здравата с вода от кладенеца. След като се натъпкала с бабата, червената шапчица тръгнала към гората.
А там кого да види? Ловеца! Учтиво го поздравила и мляс! Изяла и него. Ловецът бил здравеняк и гъстата му брада после дълго я гаделичкала в гърлото. Не! Не! Спрете го! Майер при мен! Блекота да приготвят вечерята. Аз ще се отбия при краля да видя изражението му. Да, господарио. Моля ви се, как може да плещите такива глупости? Какви глупости? Извинете, но разказвах съвсем нормална приказка. Нормална приказка ли? Карл, опомни се, моля те. Франтишек, поне ти ми повярвай. Кошмар, млъкнете! Това е катастрофа. Какво да правя сега? Милиони деца го чуха. Какво ще си помислят за горката червена шапчица? Нали това казвам? Катастрофа. Но защо, кралю? Старата приказка вече не важи ли? Важи това, което знаят децата. Ще знаят това, което чуха от Майер. Какво ще правим сега? Сега какво ще правим? Аз съм злата червена шапчица и ще ви изям всичките! Ханзик, веднага слез долу. Петре, свали го веднага. Ще ви изям с брадите, както червената шапчица! Какво става тук? Ти си виновен за това. Виж го какви ги върши. Здравей, татко. Татко, какви ги натрупи днес? Не знам. Май трябва да отидеш да се прегледаш. Ти наистина не си вред. Май не съм. Още от сутринта ми се струва, че съм се побъркал по приказките. Всичко върви по мед и масло. Ще обърна наопаки още няколко приказки. И кралят сам ще ми предложи половината кралство и ръката на Арабела. Искаш ли да се обзаложим? Гледахте втори епизод от серийния филм Арабела. Сценаристи Милош Мацоурек и Вацлав Ворличек. В главните роли Яна Нагиова, Владимир Длоухи, Вероника Тиблова, Иржи Лабус, Владимир Меншик и други. Музика Лубош Фишер, оператор Емил Сиротек. Филмът е обработен от екип на продуцентско направление Чужди програми 2016 година. Преводач Радост Железарова, редактор Веселина Паршорова, тон-режисьор Елеонора Карагьозова. Ролите озвучиха артистите Цветослава Симеонова, Мина Костова, Елисавета Господинова, Стефан Димитриев, Живко Джуранов, Росен Русев.